Територията на континента Европа, България е член на Европейския съюз, място е в редовете на всички останали цивилизовани демократични европейски държави. Убеден съм, че въвеждането на еврото ще доведе до просперитета на държавата ни и е в интерес на бъдещите поколения. Средата в България и това, че не можем да си оправим съдебната система и да се справим с голямата корупция, не просто когато те спре полицай на пътя, а голямата концентрираната корупция, завладяването на определени институции, това нещо със сигурност влияе. Това е най-голямата спирачка пред развитието в България. Видимо от всички международни сравнения, ние се представяме добре по отношение на цялата среда, която касае конкурентоспособността, като данъци, като фискална стабилност, като достъп до голям пазар. Еврото наистина е малко и като печат отвън, че нашата икономика макроекономически стои добре, с всичките ни бюджетни проблеми, което ще е голямата тема пък от тук нататък. Какво правим с фискалната политика? Видяхме, че и правителството пада заради фискалната политика основно. Това, което ни спъва е корупцията и липсата на върховенство на правото. Всички изследвания наистина го показват. И това е нещо, което в известна степен може да не спъне, когато говорим и за възможността, която дава еврозоната, т.е. да не се възползваме в пълен мащаб. Макар че то води до повече доверие.